в Западна Европа риболовът на сом също е на почет, но с някои условия. В топлите страни, в които сомът се развива и расте най-добре, практически той се явява пришелец и закономерно местните риболовци го ненавиждат. Най-силно това се чувства в Испания и Италия. На култовите за сомаджиите реки Ебро в Испания и По в Италия, сомовете са донесени от германците и са само за две десетилетия те са се превърнали в напаст Божия за местните видове риби. В Германия от много отдавна е забранен риболова на жива или мъртва рибка. Счита се за нехуманен. Ако в Германия ловиш дори 20 кг шаран, трябва да го убиеш, тъй като вече преживял стрес и не е редно да го връщаш обратно. Същото важи и за останалите риби. Това кара много германци да изграждат из Южна Европа множество риболовни бази и там да организират риболовен туризъм за останалите германци, австрийци и така нататък. Днешния риболов отново започва не от сутринта, а от вечерта. Това е съвсем нормално, когато целта ще бъде риболова на сом. Разполагаме с много малко време, 2-3-4 часа, за да ви покажем под вид на риболова на буй, както е по-популярен в България. Реката все още е доста висока, доста мътна. Днес целта на предаването ни е не толкова да хванем трофеен сом, колкото да ви покажем този толкова интересен и ефективен метод за риболов на сомове. Нещо, за което съм изключително благодарен на нашия домакин. Наистина тук риболова на сом не е лесно занимание. Изисква умения, изисква творчество, изисква сериозен подход. Все пак риби с дължина над метър, метър и половина, над 2 метра се ловят изключително трудно и не са достояние на абсолютно всеки. Разбира се, по-малките не са чак толкова голям проблем за хващане. Големия проблем и всички тук идват, за да се преборят с големия сом. В риболова на сом и в риболова на останалите видове риби целта е малко по-различна, а именно трофейния сом. Той е винаги в устата на сомаджиите. Ако при един риболов на мрени, на платики, на мирни риби, понякога решаващо е количеството, то в риболова на сом съвсем нормално е да има излети, в които не се хваща абсолютно нищо, тъй като се залага само за едро, само за най-големите екземпляри. Какво ще стане днес, не знам. Все пак разполагаме с много-много малко време, което едва ли ще е достатъчно. Сега аз лично съм малко песимистично настроен относно резултата, но съм изключително оптимистично настроен заради това, че съм на една от най-красивите реки в Европа, а и то в лодката на един от най-добрите сомаджи въобще в Европа. От Германия е един от хората, който е организирал всичко тук, за да могат сомаджиите от цяла Европа да дойдат на река По и да се насладят на риболова на едри сомове. Риболова на сом в последните няколко дни е така с променлив успех. Хващат се по една, по две, по три риби, някои дори по четири успяват на вечер да хванат. Вчера резултатите са така сравнително посредствени, малки са сомовете, които се извадиха. Онзи ден и по-онзи ден се хванаха няколко сома с дължина над 2 метра. В началото трябва да кажа, че в последните години риболова на сом претърпя промени. Масово в Западна Европа той се лови на буй в различните му модификации. Резултата при риболова на кльонг и риболова на тролинг, риболова на спининг въобще спада поголовно. Нещо подобно се получава и в България и ще се наложи със сигурност в най-близко бъдеще и в България тези, които искат да ловят големи сомове, да прилагат техниката при риболов на буй. Постепенно се качваме нагоре по течението на реката. Сега отидохме в едно доста тихо местенце, тъй като макар че спадна с близо 2 метра в отвес реката в последните дни, все още е много-много висока и много-много мътна и риболова съвсем естествено никак не е лесен. През май месец съвсем естествено се тупат снеговете в Алпите, откъдето идва водата на река по-основно. А когато в Западна Европа има и сериозни дъждове, нивото много бързо се покачва. Но от друга страна пък това раздвижва сомовете.
Когато дойдохме преди 3-4 дни тук, температурата на водата беше едва 13 градуса, а сега, когато излизаме, е 19 градуса. Качи се толкова много само за няколко дни. Надявам се активността на слоновете да бъде и респективно по-добра. Всичко това е ново место. Преди 2 месеца не е било така. А what is the shrimmer? The big float shrimmer. Shrimmer? Uh-huh. What is that? Shrimmer. This one. The big float. The yellow one. Той ще ни демонстрира как всъщност завързахме се за едно дърво в средата на ръкава, на който се намираме, в който стават така ни въртели, а под нас течението е равномерно. Дълбочината е 4 метра, най-грубо казано. И сега на тапите ще пусне на различна дистанция зад лодката, след като той вече е закотви, ще пусне няколко рибки. Дълбочината е 3,5-4 метра, а той ще пусне на дълбочина на тапите от 1,5 до 2. And we let the break, we let half open. And we get an attack. We must hold this one and. Значи аванса в момента не е много, няма да бъде силно затегнат, но в момента, в който има атака на рибата, понеже няма време да се отвинтва и да се завинтва аванса, само се хваща шпулата и силно се засича, за да може да се забие куката в устата на рибата. За стръв съм наловил малки платички през деня. 3 hooks and I have here. Има ограничител от гумичка, който слага на единичната кука, за да предотврати, за да предотврати откачането ѝ. Ето сега пуска по течението надолу тапата. На различно разстояние ще ги пусне сега. Моля. Can I help you? И платичка. Брасен. Едната, единичната кука е закачан под гръбната перка, а другата за ръчичката. Това риболов е забранен в Германия и това е основната причина да германците да практикуват този риболов в Италия, в Испания. Странни са навсякъде законите, в България пък е забранено на река да се лови с повече от една въйца. Тук има други ограничения и забрани. Питър сглобява и последната въйца, отново на тапа, която ще пусне надолу по течението. Той ги пуска на различно разстояние, на различна дистанция. Тази, която има най-много влакно, е пусната на около 80 метра надолу по течението. Следващата е на 50. Тази ще бъде, предполагам, на около 30 метра. Сега след тапата той слага едно олово. По-моему това олово е 100 грама тежко, може и 120 де. Следва карабинка за безвъзлов монтаж. Вижте сега колко интересно. Само с няколко навивки. Без да се прави възел, се захваща. Ето така се намотава. Щипва се отсам и готово. Накрая естествено системата завършва с едра кука.
За разлика от Марк, който видяхме да ни демонстрира риболов на буи на езерото Супериоре, сега тук Петър слага единична кука, не използва системата от две тройки и една единица. Ще видим кое ще сработи по-добре. Отгоре затапва тапата с ампула светеща. Под гръбната перка, даже зад гръбната перка по-скоро. И сега най-важното казва е гумичката отзад за затапване. Гумичка! Дълбочината тук е 1,80 м, като гледам. Явно още ще я увеличи. И дървета са далеч от водата, тогава се лови с голям камък. На големия камък се връзва въже, към него се връзва шамандура, която реално е буя. И към тази шамандура се връзва вече тънко влакно, към което е прикрепена голямата тапа с тръвта отдолу. Въдицата се разпъва до брега, така се слагат, залагат се 4-5 въдици и се чака при вечер, правят се биваци, подобно на шаранджийския риболов. Залагат се така тези въдици и следва удар. Тази наистина е много резултатна система. Сега при това ниво на водата е много удачна тази система, която показа Марк на Лаго Супериоре, там където бяхме, от единия бряг или от остров или от полуостров се разпъва през течението, се разпъва. Основната линия се разпъва до другия бряг, където с помощта на в началото плетено влакно и малък амортизатор от 0,28-0,30 влакно се прикрепя основната линия с рибката. Изпъва се линията и се чака удар от брега. Значи, това също е много резултатна система, практикува се и тук на по-повечето от хората в момента, които са гости на Валер Камп, ловят именно по този начин. Буйовете разпъват вечер, съвсем малко преди да се стъмни, тъй като тези линии са ниско над водата и препречват пътя на лодките, може да се стигне до неприятни инциденти. Това трябва да се има предвид и в България, независимо дали се разпъват подобни системи на езеро или на река. Опасно е и всеки трябва да го има предвид, както тези, които се придвижват потъмно с лодки, така и тези, които ловят, разбира се, отговорността е тяхна. Другото, което той ми каза, е, че тази вариация, всъщност, която той ни показва, дава резултат понякога много добър и при ниско, и при високо ниво на водата. Той казва, че се е случвало не един и два пъти. Хора, които седат по една седмица и практикуват класическия риболов на буи, да не успяват да хванат нито една риба. И когато само за 2-3 часа, например, са излезнали така по този начин, се е случвало да хванат за една вечер 2-3 риби. Аз, разбира се, се надявам не на 2-3 риби, надявам се на един удар поне, тъй като, честно да си кажа, риболова на сом е висша дисциплина, която изисква много-много време, а ние почти винаги не разполагаме с такова. Сомовете са активни при вечер за 2-3-4 часа максимум. Условията често са трудни и за снимане, има какви ли не перипетии, пречки и така нататък.
много е трудно да се покаже реален риболов на сом. Много от сомаджиите, особено българските, с които съм говорил в годините, казват, да, добре, ще направим филм, ама аз понеже съм много голям сомаджия, не мога да се снимам с малки сомчета, защото то да се снима някой велик сомаджия с риби под 50-60 кила не е достойно, докато в Западна Европа съвсем не е така. Не е задължително пред камерите да хванеш сом над 50-60 кила, за да те признаят всички, че си велик риболовец. То е ясно на всеки, че такава риба идва веднъж на 5-6-7 години и трябват много излети за тая работа. Тук на река по-не точно така, тук са повечко рибите. По-често се хващат такива риби и само ние, докато бяхме тук, са уловени 3-4 риби с размери над 2 метра. Така че за мен е важно да видя отделните начини, а пък сега дали те ще дадат резултат в момента или не, не е толкова важно. The house, some parts of La Monda, the houses was about 500 years old. Основната къща в имението La Monda е на възраст около 500 години. And 500 years ago, the River Po had no dam. Тогава река По не е имала дига. And the name of La Monda means La Monda. Това име произлиза от това, че с половин метър La Monda имението е било по-високо от селото. Когато има много дъждове и нивото на река По се вдигне, and there was about 40 kilometers in the 40 км близо излизала реката на времето от коритото си и е заливала тези равни полета. Единствено с половин метър над водата е била La Monda, имението La Monda. Този, който е държал имението, е бил много интелигентен и много богат човек. Той е открил това място, че е чудесно за риболов на сомове. Тогава преди 13 години е започнал с две лодки. И с всяка изминала година всичко това се увеличава. Значи в началото да се фане сом над 2 метра 2,10 е било перфектно постижение, обаче с всяка изминала година размерите на сомовете се увеличават. Преди 6 години е имало много такива риби 2,20, 2,26, 2,28. Преди 5 години са ловени първите някакви риби по 2,30 дължина. Значи в последните тук 2 години задължително хващат и риби вече с дължина над 2,5 метра. 2,76 са изварили на езерото Супериори, само че не гости на тяхната база, ами италианци. 2,76. Значи над 1000 сома са хванати само март и април тук. Повечето риловци предпочитат тук да ловят от брега. But I think it's not the best method. Но той мисли, че това не е най-добрият метод. Normally you look a place with a boat. Нормално е, ако ловиш от лодка fishing with 5 or 6 с 5-6 въдици. It's 2 or 3 hours each. И когато нямаш атака за 3-4 часа, можеш да смениш местото. Тогава ще можеш да погледнеш къде са рибите. А като ловиш от брега, това е по-трудно. А като не нацелиш местото от брега и цяла нощ няма да хванеш нищо и си останеш. Ако до 10 часа не си хванал нищо, можеш да смениш местото и да опиташ още едно ново место, без проблем, докато от брега това не може да го направиш. Very good is a method standing 30 minutes. It's no fish. Значи, ако ловиш на калмар, чакаш само 30-40 минути, ако има сом в дадения вир, ти удря. Ако не, сменеш мястото. Нормално е да, когато го правиш от лодка, да смениш 4-5 места за вечерта, докато от брега, това не може да се случи. Но е опасно това, че ти си избираш едно чудесно място за къмпингуване, което ти изглежда много перспективно за риболов. Подреждаш всичкия този багаж, подреждаш палатки, тенти, легла, примуси и всичко останало. Но първата нощ не ти кълве нищо. Втората нощ също нямаш никакви удари, а вече тази цялата
Патърдия не ти се мести на друго място и оттам идват сериозните проблеми. Той предпочита риболова от лодката, тъй като това е много по-лесен и по-мобилен начин. Двама от водачите в базата са много добри и във вертикалния риболов на джиг. Не е проблем, когато рибите са активни, в ямите да хванат по 7-8 сома и без да се налага да висят цяла нощ. Може би също много резултатен начин, но за съжаление не по това време на годината, ако мога да добавя. Разпънахме въйците преди повече от 3 часа, дойде нощта, вече наближава 10:30 и имахме едва един плах удар на една от въйците на Питър. Един сом подръпна рибката, но дори не успя и да я свали, само хлудзи и люспите. Ще поупорстваме още 30-40 минути и ако няма резултат, ще тръгваме лека по лека към базата. Мисля, че по този начин може наистина да бъдат уловени риби, както в река Дунав, така и в река Марица или в притоците на Дунав, като река Искър или река Огоста в долните им течения. Мисля, че тепърва това ще навлезе в България и може да се използва съвсем успешно, за което искам да благодаря още един път на нашите любезни домакини, начало с Питър. Изделка е. Доста широки риби и се колебаят. В не в два от случаите, а на две от тапите нямаше риби, като е на едната, освен тапата, липсваше и куката. I don't know it. Никой не знае къде е куката. If you have a tech, you come to the other time and we show the catfish, okay? Okay. Ами разбрахме се, че следващия път ще покажем и рибите, за сега показваме теорията. Мисля, че все пак това би било интересно на много от вас и би било полезно, когато искате да уловите.